Аз съм тук, за да покажем, че има гражданско общество, което бди за това как правосъдието налага своите мерки и не само, че трябва да налага спрямо закона, а трябва да налага и спрямо морала. Така че има две категории, които смятам, че трябва да бъдат претеглени. Тук, освен тази груба нечовешка проява, погазване преди всичко на морала, на ценности и на закона. Тук съм, за да проявя солидарност към момичето от Стара Загора и за това да покажем, че има гражданско общество, което изисква законът да се спазва, да се прилага и да покажем, че има хора дори в Смолен, в малките градове, които са чувствителна струна, могат да отреагират на подобни събития и да не сме само свидетели на това по телевизията, да коментираме тихо, а да покажем, че имаме позиция като граждани. Така че напълно солидарни сме с девойката от Стара Загора и се залагаме за това да има нормално правосъдие, което не си затваря очите за агресията, за тая повсеместна агресия, която се шири из цялата страна и твърде често остава безнаказана или остава с ни такива мерки, които са половинчати, с условни присъди и прочие. Това трябва да бъде прекратено, трябва да има истинско правосъдие в страната и хората да усещат, че има справедливост. Защото тая липса на справедливост е осезаема и хората го усещат и затова вярвам всички са тук сега. Това е национална инициатива. Единственото нещо, което аз съм направила е, че създадах едно събитие в Фейсбук пространството и много съм щастлива и благодарна на всички хора, които са отделили от времето си да дойдат. Създадах 11 слогана, раздадахме ги на хората, много кратки изречения, много силни, но сме категорични в това, което пише на слоганите. Децата ни са рязани, бити, убивани. До кога? И призовавам към нулева толерантност към всякакъв вид насилие и агресия.